Здравейте! Днес реших да направя едно видео за моите нови придобивки. Доста ми е трудно да правя такива видеа, от доста време се опитвах, но понеже не купувам нещата си наведнъж, а всеки ден по нещо и те не могат да се натрупат, за да кажа, че са нови, защото като едни са нови, други вече не са чак толкова нови, но сега все пак успях да започвам да не се мутам. Ще започна с едно доста интересно нещо. Това е биоразградима бамбукова четка за зъби. Поръчах си от Facebook, ще ви оставя отдолу линк към Facebook страничката. Интересното за тази четка е, че е доста мекички и гъсто наредени косъмчета, които са обработени с активен въглен за избелване на зъбите. Купих си я за около 4 лева. Да, не за около, а 4 лева, като от Facebook страничката ми писаха, че ако всъщност направя поръчка за 10 четки, кутия от 10 четки, ще ми я доставят за 36 лева. Всъщност доставката е безплатна за хората от София за събота и неделя. Я доставят на адрес, дори и за по-малко четки, не за цяла кутия. Така че, всъщност мъжа ми вече я изпробва и каза, че косъмчетата са мекички и влизат навсякъде и че става мъжка му работа. Той в повече случаи казват, ами какво толкова, четка като четка става. Не ми каза нищо по-интересно като впечатление. Следващото нещо е тази интересна гъбичка за лице, конджак гъба, която е корейска. Поръчах си я от eBay. Това е на корейската марка Миша. Значи това е натурална гъба, естествена всъщност, която всички гъбички, които намерих такива, за които прочетох по нещо, пишеше, че идват в твърдо състояние, като се намокри, отроява дори размера си и става мекичка. Моята много интересно, вижте как е като влажна в самата опаковка. Не знам, ако някой си поръчал такава гъба и знае, може да ми каже. Поръчах я за около 3 долара, а тук в България са около 15 лева. Казват, твърди се, че трябва да почиства лицето дори без никакъв продукт друг нанесен. Като я изпробвам, ще ви разкажа малко повече. Значи някои продукти вече съм ги изпробвала. За тях ще мога да ви кажа. Ето това е прословутата маска на Lush Magna Minty. Всъщност нея я купих по-скоро за съпруга ми. Той има по-проблемна акнична кожа. Тя е точно за такава кожа. Аз съм взела тази, която е 100 мл. Мисля, че беше само да погледна 125 за цена около 10 лева. Ами, какво да ви кажа? Аз също я пробвах. Приятна е, но ако трябва да съм честна, тази ми харесва доста повече. Тази я закупих от Зоя. Поръчах си я оттам. Пробвала сме вече два или три пъти. Всъщност аз преди това си бях купила такива съшенца, малки мострички за еднократна потреба. И много ми хареса, затова си купих пълноразмерния размер. Тази струваше 13 лева. Тази е с бяла маска за лице, замазна кожа с зелена глина и мента, мисля, че има. Има доста приятно освежаващо действие върху лицето. И мисля, че доста добре почиства порите и ги стяга. И резултатът, след като измия лицето си, е доста по-добър и забележим, отколкото тази на Lush, но тази също е много приятна. Следващото нещо, което да ви покажа, това е прословутият шампуан на Батист, който скоро влезе в България. Аз съм го изпробвала само веднъж, но ми се струва, че не направи с косата ми това, което прави сухия шампуан на Балея от DM. Не знам, този е с сух шампуан с флорален аромат за всеки тип коса. Струваше около 6,50. Нека го поизползвам още малко и ще ви разкажа дали всъщност съм доволна или ще си премина пак на шампуана на Балея. Това е нещо, което не показвам за първи път. Маслото за тяло на Алверде. Интересното тук е, че си купувам за втори път това масло. Първо така, за втори път си купих маслото за тяло. Това е с роза. За втори път си закупих маслото с макадамия. И ми се стори, че това, което виждам вътре в упаковката, в кутийката, като консистенция, не е същото като това на първото ми масло с макадамия. Тук обаче вече че не ми се струва, наистина получавам нещо съвсем различно. Първия път това масло беше
най-течно от трите вида, които съм изпробвала до момента, които са това с портокала, това с макадамията и това с роста. То се беше толкова течно, така като го накланяш, буквално можеш да го изсипеш, да изтече. А сега това е най-твърдото масло, което съм получавала до момента в упаковката. Значи трябва супер силно да загребете с пръст, за да може да отгребете нещо. А, не знам, точно това си е точно като масло, но предишното беше течно. Това със сигурност е в срок на годност. Предишното не съм проверявала срока на годност, защото не съм знала какво трябва да очаквам да получа в упаковката. Не знам сега тук ли има проблем или в предишното. Ако някой се е сблъскал същия проблем, може да ми разкаже, да се притеснявам ли това е нормално. Следващите две неща са серум за лице и крем за лице на Shiseido и Буки серията им. Тя е за по-млада кожа. Ами, какво да ви кажа? Доста време исках да имам тези продукти. Много хвалени в различни блогове. Блогове и форуми по-точно. Да ви кажа, не съм много доволна. Идват ми леко тежки, особено когато нанеса серума и след това крема. Твърди се, че серума подготвя по-добре кожата за нанесенето на крема. Всъщност с крема идва една много интересна шпателка, с която да загревате, за да не бъркате вътре с пръсти. Но в момента не е при мен. Мисля, че повече няма да се хвърлям на такива скъпи прехвалени кремове. Освен това се оказа, че имат доста вредни съставки. Аз се опитвам напоследък да използвам продукти поне в грижата за лицето, които са с по-натурален състав. Закупих ги от Ензо. Сумата излязоха ми двете общо около 100 лева, докато в по-големите другери, такива козметични магазини в мола, примерно, са около 200 лева двете. Всяко излиза за около 100 лева. И смея да твърда, че нещата, които съм си купувала от Ензо, са добри и просто цените са им доста по-добри, но няма място за притеснение, може да си прочитат там различни неща. Така, забравих да кажа с гъбката, тази конджак гъбката. Те корейците са известни, че с техните мостри и особено са известни с техните биби кремове. И са ми изпратили две мострички. Това е биби крем, който още не съм изпробвала. Когато го изпробвам, ще ви разкажа за него. Това нещо доста се чудех какво е, защото всичко пише на корейски. Беше ми интересно, проверих в интернет и се оказа, че това е глас за устни, който е точно в такъв ярко-червен цвят. Интересно ми е точно как ще го използвам с тази опаковка, но ще ви покажа, ще ви кажа какво се е случило, когато съм го отворила. Това са едни седенки на Essence I Love Nude в номер 5 My Favorite Helping. Тези сенки ги видях в YouTube канала на Снежана Атанасова. Тя съветва, тя дава за пример, че могат да се използват като контуриращ продукт. Аз също съм човек, който отскоро се гримира. На 27 години съм, но тъй като имам малко странна форма на очите, надявам се някой ден да събера смелост да ви се покажа. И не слагам сенки на очите си. До момента се гримирах с 3 неща. Това бяха фондютен, спирала, която е доста важна за мен, и руж. Но сега вече съм решила малко да се погледя и да започна да се гримирам като хората. Това го използвам като контур и наистина се справя доста добре. Всъщност не мога да намеря, от доста време се опитвам да си поръчам този контролиращия руж на NYX Taupe, в цвят Taupe, мисля, че беше, но постоянно го няма наличен. И това е нещо, което се справя добре за скромната сума от около 3,50. Това е един гланц на Essence от серията им XXL Long Lasting. Матов трябва да бъде. Изключително недоволна съм от този продукт. По принцип продуктите на Essence се оказват доста добри и ми харесват, но това е нещо, което първо не се задържа на устните. Изобщо не постига матовия ефект. Седи като влажна боя. Събира се не като влажна боя, по-скоро като вар. Събира се в сгънките и се разтича.
и съм изключително недоволна. Всъщност го взех, защото една приятелка ми беше дала да пробвам един матов гланц на Манхатън с подобен цвят, който ми седеше невероятно, но се оказа, че този гланц вече не се произвежда. Бях много разочарована и търсих нещо като заместител, но това абсолютно не е заместителя му. Така, това е едно червило на Флормар с доста приятен розово-коралов цвят. В номер, сега ще ви кажа номера, 0, не, R207, за съжаление, тук няма да успее да го фокусира. Това не знам дали е матова серия на Флормар, но това червило стои доста матово и съм изключително изненадана. Прилича доста на това на Golden Rose като консистенция. Задържа се цял ден на устните и е много, много приятно. И към него си купих това моливче на Essence, което е в номер 07 Cute Pink. Сега ще ви покажа цвета му. Ето го. Не мога да ви го сложа на самата ръка, защото ми е неудобно. Не го фокусира много добре. Пасва си доста добре с червилото на Флормар. Цената му беше между 2 и 3 лева. Много мекичък е и съм много доволна от него. Това е едно червилото на Golden Rose от матовата им серия в такъв доста натурален телесен цвят в номер 03. Много ми харесва и това няма да успя да го фокусирам. Много ми харесва. Ползвам го почти всеки ден, откакто го имам. И той е доста издържлив върху устните. И мислех си, че ще изсушава доста, но не е така. И ви го препоръчвам. Тези матовите цветове, телесните в момента са доста актуални. И това е един извинявайте. Един лак на Golden Rose. Всъщност аз съм голям фен на лаковете за ногти. Имам изключително голяма, чакайте сега да хванем правилно камерата, изключително голяма колекция от лакове. Ако ви е интересно, мога да направя клипче за моята колекция. Просто мисля, че няма случай, в който да изляза и да не си купя лак. Особено ако не си хареса нещо друго, се утешавам, като си купя някой лак. Това е номер 64. В момента съм с него. Ето го и него. Номер 64 от Color Expert серията им. Доста приятен розово-коралов, светъл, пастелен цвят за лятото. Мисля, че те също са много актуални това лято и ми харесва. Смятам, че ще го използвам цяло лято. Препоръчвам ви го като цвят. Това бяха клипчета с всичките ми извинявайте какво говоря, всичките ми нови продукти. За някои, както виждате, ви споделих мнение, за други ще ви споделя, когато натрупам. Какво да ви кажа? Ако ви харесват, може да коментирате, да дадете палче нагоре, да споделяте. Знаете, че съм нова още тук и не се справям много добре. Всъщност, ако ви е интересно, мога да ви направя и клипче за нови придобивки от естеството на дрехи, обувки, чанти и такива неща. Реших, че просто ако го направя общо, ще е доста дълго. Не знам какъв интерес представлява това за вас. Сега е пролетно-летния сезон, в който по магазините е пълно с какви не цветни, приятни нещица. Хората искат да подновяват гардеробите си, така и аз. И мога да ви покажа какви неща и откъде съм си закупила, ако ви е интересно. Това е за сега. Клипчето стана доста дълго, извинявам се за което. Затова ви пожелавам приятен ден. Чао, чао!